Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Мале, от много време не бях влизал в това приложение. Една от причините, поради които не ми се занимаваше да снимам това приложение, е, че не мога да подредя клиповете в него по хронологичен ред и всеки път аз трябва да ровя с часове и часове, докато намеря нещо ново и интересно. Но тъй като много от вас не спряха да питат кога ще има, кога ще има. Ето, днес ще има. Но преди да започнем, не забравяйте да покажете вашата подкрепа, като щупите лайк бутона и се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, за хората, които не знаят, може да използвате моят промокод HEX19 в OZOMBG за 10% отстъпка. А сега, да видим какви простоти съм ви подготвил. Огледалце, огледалце на стената, кажи, коя кучка от земята целува моя мъж в устата, че да щупя и главата? О, боже мой! Тук само аз си се чудя, защо ще чупи главата на жената, с която мъжът изневерява, при условие, че може да щупи неговата глава? Имам нужда от помощ за нещо и така, че ако може да ми помогнете, ви моля за съвет. Не мога да спра да хълцам, пробвам да спирам въздуха, вода, не знам си какво още. Гледах, четах в интернет. Айде сега. Задържах си въздух. Глупости, не да спирам. Ако знаете нещо, някакъв съвет от вашите баби, майки, опа, извинявам се, или от където е. Може господи. Да кажете, защото след малко тръгвам за плаж. И въобще не е приятно да хълцам през цялото време. Благодаря предварително. За хейтерите, не е фейк. Хълцам вече. От един час. Мале. Ох, понякога и аз хълцам отвратително. Като се замисля, скоро не се е случвало. Представяте ли си до края на клипа да почна да хълцам? Нещо, което би ми било интересно да разбера. Напишете долу в коментарите какви начини вие знаете за спиране на хълцането. Ходих на зъболекар и ми вика 380 лева за зъба и няма да едете 2 часа. Какви 2 часа, аз цял седмица няма яме мое. Ох, тия зъболекари! Мамо, мамо, аз защо се казвам Макдоналдс? Защото с баща си те направихме в Макдоналдс. Оле, на мале. Мамо, аз, защо си казвам така? Как? Питай баща си задна седалка. Сега ми стана интересно аз къде съм направен. Не искам да те притискам, но обичай ме или умри. Не! Това грам не е притискащо. Мале, това колко съм го правил като малък. Ай, аз винаги ги чупя. Хайде, кош! А, не, това не го правя. Диплома! Или какво е, не знам. Хачи! Оле-ле! Този колко гадна шега ще му направи! Иу! Мале! Мале, на кой ли да го приложа това? Боже господи! No. Сапунът му не може да му се задържи по главата. Като се замисля, не мога да си се представя без коса. Че аз така не се харесвам пък. Оле-ле! На това му се казва работа в екип. Въй! Колко добре се справя. Браво, момчета! Опа! Той е леко отплесна. Нищо да е. Заковаха го за нула време. Оха! О! Пиксар! Удари си ръката. Не му се получи. Какво е това? Door closer. Как да си затваряте вратата автоматично? Това е гениално! Уоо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 о
А, така, пини си. А, жената идва. О! Ами, това е начинът, хора. Все пак, докато сте с гръб, не я очаквате и не знаете кога ще дойде. Но по този начин, тя сама ви спасява. Когато си ниско, момиче, ти се опитваш да пратнеш приятеля си. Ай! Май е трябвало да вземе по-висока табуретка. Това заболя. Горката ръчичка. Оле-ле, настъпи му и другата. Ех, той човек какъв кръг е само. Стана ми жал за горкия човечец. Понякога ти се опитваш да му помогнеш след първата злополука, но не ти се получава и правиш още една. Айде, мадам. Опа. Айде сега ти. А-оу. В този момент май скъсаха. Колко тъпо му стана само. Уууу, той изглежда яко. Само ако не се виждаха ръцете, може би се получила една идея по-добре. Да, ето и тук се вижда. Но като цяло идеята е много яка. Оу, бабата! Ако бабчето не е побъркано, няма да е забавно. Уоу! Ей, на това му се казва скил. Въй... Еха. Колко ли време им е отнело, за да се получи толкова добре? Ало, 911, какъв е вашият проблем? Сега пък какво става? Приятелят ми си мисли, че е прав. А... Какво? Да, да, и аз така реагирам. Момчета, момчета. Ако искате да си нямате неприятности с жена, просто съгласявайте се, ей така, колкото да отмине, защото ако ви се ядоса, ей тогава става лошо. Какво се случва тук? Как да си откраднеш колело? О, не. Това жените го правят редовно. Готвят и гледат нещо. О! А? Кво стана? Пиленце! Adam, get in, we're late. Айде, тия закъсняват. Та не е готова и ще се оправя в колата. Окей, да видим. Слага червило. Това няма да завърши добре. А така, слагай кола, приятел! Бързо! Сега косата си суши. Оле, мале! А така, каска! Сега пък ще се облича. Мале, ще минава на червено. Окей. На човека му стана лошо. Мале. Това няма да завърши добре. А, стигнаха! Най-накрая! Това се напикало! Като цяло съм виждал жена да се оправя докато кара и не го препоръчвам на никой от вас, защото трябва да бъдете внимателни на пътя. Мръдни малко, де! Въй! О, това е било друг човек! Мале, как я пранкнаха само! Когато жената ти е ядосана! Мале! Не! Кренвирша! Замина си! Но! Ей, така се правят лице ми се на ръка! Оу, камък препятствие! Да видим какво ще се случи това жена! Ще станем свидетели на нещо интересно! Опала, цялата Маркова. Предполагам няма да пипне камъка. Да видим.
Сериозно! Окей. Очаквах да бъде нещо тъпо. И няма да отмести камъка, просто ще си потегли, защо не? Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете топ в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!